Ето какво ще се случи с организма, ако не си набавяш достатъчно сън всеки ден. Изгледай видеото до край, защото последният факт ще те шокира. Първо, липсата на сън значително ще намали концентрацията и продуктивността ви. Това може да доведе до грешки на работа или в ежедневните задачи, както и ще станете помързеливи. Второ, недоспиването отслабва имунната система, което ви прави по-податливи на инфекции и болести. Имунната система се нуждае от 8 часа сън, за да функционира правилно. Преди да ви кажа последното нещо, напиши ми в коментарите в колко часа гледаш това видео. И трето, недоспиването може да допринесе за наднормено тегло и затлъстяване. Липсата на сън влияе на хормоните, които контролират апетита и увеличава желанието за вредни храни, което е много опасно. Ако това видео ви е било полезно, харесай го, сподели с приятел и последвай, защото ще има 2 части.